Преславчо вече е закусил. Тук има 50 грама овесени ядки. Тук карфиол, много интересен в Испания, много улеснено всичко. Направо ти е нарязано, настъргано, направено, готино е. И тук има 8 белтъка и 1 жълтък, които ще ги метна в карфиолчето. И така, разреждаме днеска предпоследен ден. След като си направя закуската, ще направя малко по-различно кардио. Ще отидем до плажа с Роси и с Преслав и ще закусиме там. Вървиме към плажчето. Преси го носят, защото нещо го мързи и е малко бавен. Роси, къде е морето? Преси, къде е морето? Там. Къде? Си стигнахме тук, се разхождаме под палмите. Много ми харесва това Аликанте, бе. Направо съм влюбен в този град. Просто миналата година, като бяхме тук, останахме много добре така впечатлени. Много добре впечатлени. Фенове сме на Аликанте и честно казано ще се местиме тук. Гледайте какво става. Гледайте какво става. Красота просто. Изящество. Преси, ти какво ще кажеш за Аликанте? Харесва ли ти? Да. Ето, и на него му харесва, и на нас не харесва. Ами, това е. Без думи просто. Стигнахме на плажчето. Обаче съм си забрал приборите и сега няма с какво да ям, за съжаление. Роси и Преславчо вече са към плажа. Аз обмислям да се топна, ако е хубава водата. Ама ще го преценим в движение. Сега малко трябва да пострадам, защото нямам с какво да ям. С Букче? Така, намерихме вилица за мене. За Преската намерихме един сладолед. Страхотна комбинация. Той ще яде сладолед, аз ще ям яйца с карфиол и малко лук. И след това ще хапна малко овес. Искаш ли това да си ги разменим? Аз да взема сладоледа, ти това? Не. Що? Сладоледа му е. Сладоледа е твой. Добре. И така ще си хапнем с Преславчо. Той влиза във водата вече, изкъпал се е. Роси, какво ще ядеш ти? Круасан. Много хубаво круасанче. Но и моето си е супер. Много е добре. То това само ти имаш преса. Айде, Да ще състезанието. видим после на второто хранене. Дай нататък. Здравейте отново. Прибрахме се преди малко. Стигнахме си. И сега е време за предтренировъчното ми хранене, което се състои от 150 грама пилешко, зеленчуци и 50 грама овесени ядки с канела. След това се запътвам към залата да направя едни рамене. Последните преди сцена. Утре имаме едни ръце, после малко горна част, ще заснема горе-долу всичко, ще опитам. И така, Преславчо ще спи през това време, докато аз отида. Надявам се. Надяваме се да малко да си почине и той. И след това се връщам, ще ви покажа след тренировка какво съм ял, ще ви покажа тренировката и така. Влезнах в фитнеса Катрамбо, направих една хубава загревка и почнах с раменната преса на машината, защото искам стабилност днеска. Лактите ги държим леко напред, избутваме нагоре с контрол, без да метаме тежестта, се едно сме на състезание по тласкане, без някакви резки движения, само чиста техника. По-добре да изглеждаме като роботи, отколкото да се гърчим като зомбита на първа тренировка. После странични разтваряния, 3 по 12, пълен обхват, без мърдане, вдигаме високо, задържаме леко, изолация на макс, трябва рамото да реве, като гайда на 3 март. Вдигаме напреде после с дъмбелите, същата история, не ми трябва да правя ветър нората в залата, искам да дигна, да задържа и да усетя. По-добре да дигна 6 кг с контрол, отколко 16 като въртяща се перка на климатик. И завърших с задно рамо, фейспул, с въже. Тук не гоня само задното рамо, а и горната част на трапеца, вътрешната, къде често я забравят. Тренировката не беше тежка, не беше за някакъв звер, не беше и хардкор, но беше точно това, което ми трябва. Контрол, изолация, без излишен стрес върху кръста и никакво напрежение в колене, крака и така нататък, защото в Peak Week се гони финалната форма, не рекорди. Тренировката мина супер.
успяхме да отидем и да пием по едно кафенце. Роси и Преслав хапнаха и пояде. Да, ама вие си разделихте един донат, между другото. Тогава разделихте си Не едно беше донатче. донат даже, не знам какво беше, Средна обаче... работа, нещо не им хареса. Аз си пих кафенце с вода. Сега си правя овесени ядки. 50 грама овесени ядки. Давам малко зеленчуци. И слагам това лекичко малко 20 на 30 грама, просто да стане малко по-кремообразен овес, защото в момента не използвам никакви подсладители, протеин не слагам вътре. И е така малко да залъжеме за вкус. Общо взето, след това хранене мисля да си взема едно душче, да почина малко, защото много ми дойде. За 3 дена гледам, сега съм навъртял 30 км, по 10 км на ден ходим. Краката ми са много уморени. Тежки ги усещам и подути. И ще ми трябва малко почивка. Общо взето това е на този етап. Това е трето хранене. Продължаваме да разреждаме. 50 грама овец, 150 грама пиле и малко зелен. Да видим колко килограма съм. Не съм се мерил някакво известно време. Ама държим добре, 82,300. Доста изненадващо, нали аз съм с дрехи. Не съм и нагладно, така че утре ще трябва да провериме. Нали, със сигурност. Но 80.7, значи колко тази тениска, 2 кг лева. Чакай да видя пак този кантар дали е верен. Нимай да. Много тежка тениска. Много интересно. Значи не трябва да се мерим с тениски. Много странно. Ами нещо, първото премерване явно не е било както трябва. 81 кг съм. И тук след депресията с килата, явно съм забравил да снимам повече или нещо съм направил с материала, ама това е последното, което имам. Как сме си легнали с Преслав, той спи и аз се готвя да заспивам. Така че живи и здрави и лека нощ от мене и от Преслав.